хора, това е шести епизод за паза, но на предишната поредица има 5 епизода или 4 бяха, не знам, но това е нова поредица, която ще бъде само на креатив. Да, на креатив. И апдейта на 17-ката вече има ендърперлите и плитенда има. И да, искам само да намеря креатив. И да, мисля да направя първо нещо като замък или дворец. Да, нещо такова или някаква доста голяма. И нека да започваме. И не знам дали те добре предвидят. Може да започна с двете коли. Тези рекони са доста гадни. Ще бъде мини дворец. Да. А това силно ще го направя кратък епизод, защото само това е началото, иначе ще правя доста епизоди на тази поредица. Няма да са само 5. What? Дали цялата къса го сбърка. Да, стана готино. Ами, хора, това мисля да е всичко за този епизод, защото е беше само такъв за започване. Еми, да, хора, това ще бъде всичко за този епизод. Ако ви е харесал краткото клипче, харесайте го, обичайте се и чао!